къде я смяташ? До кога ще се мяташ? Като влечуго от едно робство към друго. Народе, къде я смяташ? До кога ще се мяташ? Като влечуго от едно робство към друго. За мнозинството български граждани отечество произлиза от глагола тече. О, течете държавни и обществени средства към моя собствен джоб. Димитър Подвързачов. Държавата прилича на един бакалин, когото народът поддържа с труда и парите си, а той вместо истина му продава развалена туршия. Елин Пелин. Народе, на къде я смяташ? До кога ще се мяташ? Като влечуго от едно родство към друго. Всеки българин е учил нещо такова, което му е дошло и му иде, като от кой вятър е веял вчера, вее днес и който ще вее утре. Пенчо Славейков. Колко политици у нас са политици, понеже ги не бива за нищо друго, но са добили кураж да оправят работата на цяла България. Иван Каджийски. Народе, къде я смяташ? До кога ще се мяташ? Като влечуго от едно робство към друго. Който иска да служи на народа си, не трябва да си служи с народа си. Стоян Михайловски. Българино, мислиш, мислиш, пък се протегнеш като философ, прозееш се като дипломат, почешеш се в тила като политик, и ако ти позволи жената или ревматизма да заспиш, спиш като крали Марко българино. Христо Ботев. Народе, къде я смяташ? До кога ще се мяташ? Като влечуго от едно робство към друго. Народе, къде я смяташ? До кога ще се мяташ? Като влечуго от едно робство към друго. От едно робство към друго.